много, Арман. Какво ще правиш сега? Добре, давай. Браво! Защо си така в момичешка стая? Добре, само кажи защо си в момичешка стая. Да. Защо видях момичешка кухня? Да, момичешка, където момичешка? Виждам и момичешка чанта даже. Браво. Твоя стая ли е? Добре. Имаш ли сестра? Да. Добре. Тя хубава ли е и добричка? Да. Чудесно, както и ти си добър и хубаво. Искам следващия клип да ни я покажеш. Става ли? Да. Добре. Още колко финтове ще правиш? Много. Колкото не знаеш. Колко да не. Значи сестра ти е мажоретка ли, щом има помпони? Да. Чудесно. Как ще го подиш? Браво! Даже свалихте си се. Дигни го, господинчо! Да. Нали това е твоя стая, ти си викаш защо? Нали каза на видеоклипа, че е твоя. Кажи, че на тебе се страти. Да. На тебе се страти ли е стата? Значи общо. Където е? Чакай. Арман, нека направим я така само отрязване, да се чудят как така от това стана друго, нали? Спирам на пауза, това означава срязване. Давай. Нищо. О, браво, Арман. Добре, това ли е, което ще ни покажеш за сега? Не. Добре, още два финта ни покажи, моля те. И още един. Чудесно.